Часовник да спре в разгара на раздора празен. След тоя пир да легна сам без глас, да спра да бъда в чуждия живот омразен, а болката да си отиде тихо в този час. От преследван да бъда аз спасен, за мъдър разговор, за път да бъда пред имен, да ме прегърне майка ми в тоя ден и да не пуска дълго в топъл силен плен. И острата стрела, що плътта ми е била, да стане белег, мила моя, и прах да го покрива. Думите на камъни да станат бели, чисти, и слънце да изплува от мъглата. На рамото приятелско да се облегна с лице лъчисто, да крача, крача, крача по съдбата, да срещна смисъл в тази тъмна гънка и да разбера защо съм бил покрит. Мъничка искра в този мрак, зелена жлъчка, от нужда ли гори или от света убит? Защо през огън минах, що нужда ли виновен, и ще намеря ли пак извор мой неопетнен, да се науча как се пази чистата следа, да падна в изнемога и да зная, направих всичко, колкото можа. Да се превърна в светлина накрая, да бъда пак дете, търчащо на поляната зелена, да вятър като спелена, отнясайки ме днес пречистен от тъга. Да съм свободен от това, което бях, и да намеря пътя си обратно ти, да дойдеш ти и да попиташ с гласа си плах, защо си сам, и да получиш този стих. Да те прегърна просто
иска ближе. Ела си в къщи, там е твоят кът. Ще спра да чакам и ще си изгасна. Любви.